Знаеш ли, че детето ти може да запомня 2 пъти по-бързо, само с няколко прости техники? И аз не вярвах, докато не го видях с очите си. Всеки ден едно и също. Колкото повече повтарях, толкова по-малко ме разбираше. Опитах всичко, но просто не можех да го накарам да учи ефективно. Нищо не вършеше работа, докато не направих нещо различно. Случайно попаднах на тази книга Невронавигатор. И не, това не е просто книга. Това е система. Пълна с практически техники, които никой не обяснява в училище, но всяко дете трябва да знае. Детето ми вече не зубри. Учи по-малко и помни повече. И започна сам да структурира уроците си. За първи път виждам как се справя уверено, без да го карам. Ако и твоето дете се чувства претоварено, а ти си уморена от повтаряне и притеснения, кликни на линка в описанието и вземи книгата Невронавигатор и помогни на детето си да учи бързо и лесно.